нещо странно и необичайно и погрешно в очите на околните. Всички тези образи, които са прочитани в книгата, всички тези личности, фигури, както ги нарича Мария Попова, Чорбаджията е на това място, където се обработва, са намерени кирпич, керамики и някакви железали, какво каза? Железали деца намерили? Отливки. Отливка от ковачница, на времето имало ковачница тук. Ей ги тия парчета. Тия парчета кирпич. Са намерени. Едно хубаво на стенци тук. Пресна риба. И място кът за отдих. Тихия кът. Той е наричен. Главният път е на 150-200 метра.
Тук е Бента. Това е стар път и продължава напред в северо-источна посока за долно съхране. А обратно той е изоставен този път и обратно с дървета път не се вижда. Асфалта, по който дойдохме, свършва на една поляна и вероятно тук е около на 150-200 метра. Тук е мост. И малко деренци, река преминава тук. А тракийското светилище се пада пред нас. Трябва да излезем от гората. То е обрасло. На времето е нямало гора, но сега е обрасло. И този път е изоставен. Това тук дойдохме. Път е изоставен. И дървета са израсли. Светилището би следвало да бъде някъде пред нас. Но целият район е тук, гледаме заравнено на места. На едно място видях кирпич. Намерихме кирпич. Вероятно и тук ще се открие. Намираме се до Павел баня. Значи тук има тракийско светилище. Бентът. Село Виден. Точно го срещат. Координати го дават в тази малката горичка. Тук е насеяно с пшеница. Светилището се намирало точно така пред нас, по координатите, които намерих. А в посока запад, направо фактически зад тополите, е имало селище и там тече вода или река Дере, по-точно Дере. И тук се намира и Бента. Тракийско светилище Бента, село Виден. Много гъсто обрасло и нищо не може да се види. На две места, както казах преди, намерих кирпич. Няма смисъл да търсим повече. Следите отдавна са заличени.
Връщаме се по същия път на поляната, където спрях джипа. Нищо съществено няма. Тук някой преди нас е минавал оттъпкан, обаче свършва до бетонния бент, който е изоставен някога по времето на тоталитарния режим са правили за напояване. И сега в момента не функционира, всичко е обрасло с трева, храсти, дървета. Само останки се виждат от бетон на места. Полуразрушено е. И като бродих до мястото за светилището, забелязах, има две дерета, които се събират явно по-надолу някъде, за да се влеят в Тунджа, река Тунджа, устието на язовир Копринка. До тая поляна моста, където го показах, явно пътя е минал от тук, обаче асфалт не се вижда никъде. Асфалта почва там в края на поляната. Отсреща.